Като имаш супа за обяд, как я ядеш? Предполагам, че също като мен. Взимаш тенджерата, един голям черпак, хвърляш черпака, защото не ти трябва, потапяш си лицето в тенджерата и лочиш. Шегувам се, не ям така супа, вече не. Факт е обаче, че някога храненето изглежда по подобен начин. Остани да гледаш и ще разбереш защо древните гърци и римляни са се хранили почти легнали, защо е имало специални правила за плюенето на масата и защо векове наред вилиците са смятани за богохулство. Да започнем културната си обиколка от праисторическите хора, макар че при тях няма да намериш особен етикет на хранене. Ядеш каквото си намериш или уловиш, оглозгваш кокала и после го превръщаш в играчка за децата, в аксесуар за коса или пък в оръжие. Каквото ти роди въображението. Сега си представи, че сме в древен Египет. Там около 1000 години преди новата ера се появяват първите лъжици. Все пак някой се е сетил, че можеш да гребеш супата, а не просто да надигаш купата. Древните гърци и римляни пък въобще не се надигат от местата си и ядат в почти легнало положение. Те вярват в логиката: ако можеш седни, ако можеш легни. Защо? Защото това било знак за власт и лукс. Те се хранят посредством 10 прибора, познати още като пръсти на ръцете. Единствено по-заможните хора понякога, използват лъжици и дори ножове, за да си така помагат с обяда. Сега, ако се чудиш, добре лъжици и ножове има, къде са вилиците? Вилиците идват малко по-късно. Доста по-късно. Те се появяват още в древен Египет, но започват да се употребяват в Европа чак през 11 век. Според историческите хроники на сватбата си, византийската принцеса Теодора Анна Дукина донася златни вилици. Религиозните лидери намират това за скандално, недопустимо и богохулно. Според тях Бог ни е дал естествени вилици, нашите пръсти. И използването на заместител е обида към самия него. Ето защо на вилицата векове наред се гледа с не толкова добро око. До 14 век етикетът на хранене в общи линии се ограничава до това да не се омажеш твърде много, докато късаш месото с пръсти. Въпреки това, хората все пак имат и някакви обноски. Масите през средновековието са дъски, на които се слага покривка. Звучи прилично, нали? А за какво служи покривката? Точно така, за да си бършат всички ръцете в нея. Това даже си е практично. Приборите и купите пък са споделени, което ще рече: аз сърбам от супата, после ти давам на теб да сърбаш от супата. Хигиена ти казвам та дрънка. И като споменах дрънкане, през 15 век във Венеция започва да се чува звън на чаши. Появява се венецианската чаша. Тя не е просто някаква си там чаша, а има за цел да въведе определени маниери сред използващите я. Тя е много крехка и се чупи лесно, което кара пиещите да проявяват деликатност и внимание. Един вид венецианците се опитват малко да вдигнат нивото и да внесат елегантност в маниерите на масата. Подобни опити прави и философът и мислител Еразъм Ротердамски през 16 век. Той написва цяла книга за правилните маниери на маса. В нея обяснява, че не е културно да си пъхаш ръцете директно в чинията с храната, защото това са маниери на вълк, а не на човек. Той допълва, че подобно поведение е грубо и че храната трябва да се взема с помощта на нож и вилица. В книгата си Еразъм включва и немалко любопитни правила. Например, че ако си издухаш носа, не е прилично да си избършиш ръцете в покривката. А ако се налага да се изплюеш, трябва да го направиш през рамо. Никога върху масата или върху някого другиго. От голяма важност, според книгата, е и миенето на ръце, с което символично отмиваш и лошото настроение. Все пак има и предвид, че тези културни маниери са написани за кралските и други височайши особи, а споменатите прибори могат да си позволят само богатите. Обикновените хора продължават да ядат седнали на пода, без прибори, кърпички и покривки още дълги години. Или по-точно до около 18 век, когато използването на прибори се превръща в нещо масово. След тази дълга културна обиколка стигаме и до днес, когато трудно можем да си представим храненето без прибори и определени правила. Естествено и сега можеш да хванеш пържолата и да я разкъсаш като вълк, но не е много прилично да го правиш. Друго си е да използваш отредените за това нож и вилица. Разбира се, ако можеш да ги разпознаеш сред всички подредени на масата. И като стана дума за тях, искаш ли да ти разкажа повече за съвременния етикет за хранене в отделно видео? Защото аз да? Окей, напиши ми в коментарите.